Еленот. Често ми го казват. Ей, дрънда! О, толкова е сладка! Също като татко си. Де аз? Излай два пъти, ако искаш помощ. Помоли Мили и Нора да спазват тези инструкции и да й дават любимите й лакомства. Трябва да се върна в компанията. На път сме да усъвършенстваме пътуването чрез SMS. За съжаление, още е малко несигурно.